Сценарството за мен е начин да се свържа с Бога и аз играя в огъня, защото Бог и Свети Костадин така ми казват да правя. Имам чувството, че ако не дойда на днешния ден тук и не играя, или поне не се подготвя за да играя, защото танцът и влизането в жертва идва единствено и само от Бога. И никой друг не може да ме накара да вляза в жертва. Ако това нещо не се случи, имам чувството, че нещо буквално ще умра. Нещо много лошо ще се случи с мене. Която не е от тук, но е нестинарка, идва да играе тук, Веска, ми каза, че аз трябва да влизам и да играя в огъня. Попитах я защо тя така мисли, тя каза, това е. И буквалният смисъл на думата, когато започнаха да играят, тя дойде при мене, намери ме измежду публиката, в близост до камерата, с която се снимаше филма, и ми каза, събвувай се и влизай в огъня. И аз така малко се постреснах, но не. Тогава усетих една сила непреодолима, която така ме тласкаше. И малко помня от този момент в интерес на истината. И тогава, като започнах за първи път така да си кажа да играе. Не мога да го очаквам. Тогава го казва Господ Свети Костадин. Аз не мога да го очаквам. Ако ме бутнеш, ще вляза. Ако ме изтласка навън, какво означава не влизай. Опитвали ли сте? Не. Нямам намерение да опитам, докато не ми продиктува Бог. Моята баба какво казваше?